Bring the action. When you hear this in the club, you gotta turn it up. Turn up, bitch. You gotta turn it up. Здравейте, аз съм Наско, миналия път си говорихме за това и онова и ви бях обещал да ви покажа много яки клипове от Корона парто, което имаше тук в Кипър. Ето и някои кадри от там. За съжаление, това, което виждате, наистина не е нещо, кой знае какво. В смисъл, нямаше много хора, не беше много тупканица и така нататък. Обаче, имаше неща, за които си заслужаваш. Макар и да бяха едно-две. Под едно-две неща имам предвид готината бира, разбира се, Корона и... Точно така. Точно ето тези мацки, които танцуваха през цялото време на бич бара. Къде ми беше погледа? Извинявам се. Но само това не мога да разбера. Защо отиваш на бич бар, където правят парти, на някаква яка бира, в случая Корона, и всички седат все едно са на кино. Нали? Това е идеята. Отиваш да се забавляваш, да танцуваш. Имаш готина музика, имаш готина бира, имаш готини мацки, макар че нямах възможност да ги стигна всичките и им правя клипове, защото... Както и да е. Всички кипърци седяха и гледаха. Е това, ако е парти, аз съм трамвай. Както и да е, всичко беше окей, музиката беше много добра, танцорки имаше, накрая дойде една хип-хоп банда, която тръгнаха да танцуват разни хип-хоп танци, правиха си някакви батали като... Това, например. И общо взето това беше. Не знам колко е в България в момента Короната, преди когато пиех Корона. В България беше 3-4 лева, тук е 5 евро. Що е толкова скъпа? Оли ни кажи. Но това е. Имаше промоция, 20 евро 5 корони, удра юйно, ядени пиене, тук на някоя женица и малко стойки и чалън. Това от мене. Другата седмица ще се видим отново, но тогава ще ви покажа Айанапа. Там определено се заслужаваш. Айанапа. Don't you worry, child. She has got a plan for you. Don't you worry.